започва първия рунд. Нашият боксер Александър Владимиров, както вече го познаваме, в една леко приведена стойка, готов всеки момент да проведе атаката. Той е коренна противоположност на боксера Салим Салимов. Що се отнася до стила, нашият боксер търси атаката. Той дори му е много трудно да се придвижва назад. Това го видяхме и миналата седмица в матча му срещу един сериозен съперник Вели Мумин от Осет Пловдив. Това беше на финала на републиканското отборно първенство в Плевен. Виждаме, че боксерът от Мексико явно подготвен за този стил, който ще срещне. Те два пъти играха спаринг помежду си, или не точно спаринг, но условен бой помежду си, но достатъчно, за да се разузнаят един друг. Така че Исраел Раев е доста внимателен при своите действия. Изобщо тактиката му е да държи съперника си на далечна дистанция. А Сашко с неговите типични удари от ляво и от дясно, крушета с широк замах. Той търси развръзката, ако е възможно, колкото може по-бързо. Но до този момент трудно намира дистанция, тъй като Раес е доста бърз, и придвижването му с краката не са никак за подценяване. Успя, макар че и получи един аперкът, успя Сашко да нанесе